бутна ли един път? Браво! Браво, Мимо! Още един път ти трябва. На татами едно победител Борян Йорданов Топалов. Браво! Браво! Да излизат на татами едно Димитър Тошкин Кобука, Михаил Николов шампион, категория 20 кг. Браво! Димитър Тошкин Кобука, Михаил Николов шампион. Пак ли бе? Да се готвят Браво! категория 23 кг. Жан Мехмедов, Жони Цветомир Вълков, Спарта Пазарджик. Победителка Тарая Хаджи, Маринела Янева, Тодокан.